чуй, сред полунощни сън, как шейни отронват вън, звън след звън, звън след звън, как полъхват и ни вдъхват несънуван дивен сън. О, как звънко, звънко, звънко плуват в нощни въздух вън, а в мъгла обвити тънко слушат рой звезди през сън, как напява всеки звън, че след мъка и заблуда идват дните на пробуда, на очакваното чудо, на блажен и влюбен сън. В снежен път шейни летят, сребърни звънци звънтят и с припевен ритъм верен, като древен стих размерен, разпиляни, тупък сляни, звън след звън, в звън един. Дин, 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 как полъхват или вдъхват несънуван дивен сън. Сватбен звън звъни навън, златен звън, вечно девствен, лей, приветствен, той възторжен сън. Вест понесъл с весел ек, той лети в нощта далек и подобно чучулига всеки миг от вълните златорунни на акорди тънкострунни, той се вдига и достига лунни лик. А камбаните черковни нежно тръпнат, сякаш шъпнат древни приказки любовни и съгрян в техни блян цели свят навред съзира в бъдещето светъл звън. Възвестен от хор камбани с благодатен златен звън. Посред дим утъмян, смях и шум, бим-бам-бум, бим-бам-бум. Мирни сън прокуди вън, меден звън. Нощ безсънна, той прозвънва бедствие навън, звън след звън с гневна мощ, ужас бей в самата нощ и отминава по-нататък. Звън след звън, ту по-дълъг, ту по-кратък, страх навред вселява вън и страхът от етъй голям, въздухът от плач раздран. Тан-дан-дан! Дан-дан-дан, че камбаните пияни неспособни да звънят, само бият, само вият и вопият и крещят, само плачат за пощада и към пламналата сграда вопли горестни редят, а пожарът много шумен, ту затихнал, ту безумен, пак пламти, носи се, пълзи, лети, все нагоре, все нагоре, и настръхнал той говори: ще хвърча, ще се нося огнекрили срещу лунната лъча. Месеца ще стигна или ще умра, ще замълча. То сред кипнала метежност и безбрежност от огън приказка за безнадежност. Там навън с тръпки ледни шепне медни звън и със слух от страх тързан знай ухото. Вред е злото, вред пожари се разгаря, вред е пламъкът разлян. Дан, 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 дан. В общи пук от стене звукът, ужас, звукът сам. Погребален, скръбен звън. Теневън. Вечна горест, тлен на орис, край на горки жизнен сън. В тихия вечерен час, с ужаса на своя глас, колко скръб той буди в нас.
i nevolno niteši. Pogled v slzi potupim ili dajem skrb, če znajem, sen na veki šte zaspim. Taj junil i taj pečalen, toj narastva v dolak plač i v privečernije strač se pripeva pogrebalen Božji hram sljap edvam. Bam, bam. To plačeven, to spodaven, to je gneven, baven zvon, възвестява, че страдалец е заспал последен сън. От черковните киви за грешни свети отечава тъжен звън. Пръст сърцето ще покрие, а очите вечен сън. О, там черният звънар смели твърдби и на смърт, смърт. Той над всички горд стои, като някой господар, някой цар. Той се смее и шуми, и гърми, гърми, гърми. До камбаната застава и така я разлюлява, че тя горко заридава. Из плача си възвестява, че вървим все натам в своя трум. Бим,